И днес в предаването ще продължим темата за пролетното засаждане на дървета и храсти във Варна, което се извършва във всички райони на града, както знаем. След като в края на миналата седмица госпожа Петя Проданова разказа за акцията на територията на кметство Приморски, днес при нас е и кмета на район Одеса, господин Георги Недев, за да ни разкрие повече подробности за това къде и какво се съди в района в рамките на кампанията. Добро утро, господин Недев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Беше започна акцията по засаждане на дървета и храсти на територията и на район Десус. Така, вие лично се включихте активно в нея. Да кажем обаче първо, какво засадихте вие лично? Дървчето, което засадих на Борисовата градина, беше испанска ела. Част от 27-те дървчета, които бяха засадени в трите централни градинки. Да, как върви кампанията, да кажем? До момента какво е засадено? Кампанията върви добре. Аз, даже ако ми разрешите, ще дам малко информация. Територията на район Одеса се поддържа от две озеленителни фирми. Едната озеленителна фирма поддържа площад Независимост, пешеходната част Княз Борис, пешеходната част Сливница и централните градинки. Другата фирма поддържа всичко останало, между блоковите пространства и детските градини. Сега по този време на годината започнахме с засаждането, компенсаторната програма. Значи, засадени са до сега 27 броя иголистни от вида испанска ела и кедър в градска градина, Борисова градина и художествената галерия. Започна засаждането на 65 броя широколистни дървета от вида липа, кестен, явор и брези. В момента тече дейност по облагородяване на адвокатската градинка, като е предвидено да засадят цветя и храсти. Да. А иначе като площи общо колко ще бъдат зацветени, така да кажем? Да, аз пропуснах да кажа, озеленителните фирми дейности, които изпълняват, това са косения, събиране на шума, поддържане на цветни фигури, кое значи засаждане, плевене, прашене, поливане, поддържане на храстова растителност, поддържане на дървесна растителност, засаждане на млади дървета, поливане, резидба на клони, отсечение на сухи и болни дървета по заповед. Засветяването е с пролетно-летни цветя, бегония, тагети, скания, импасианс, както и есенни-зимни, основно теменушки. Площите, които се засветяват тази година, са 2500 квадратни метра от едната фирма и 500 квадратни метра от другата фирма, т.е. около 3000 квадратни метра ще бъдат зацветени. До кога ще продължи самото засаждане, цялата кампания? Какво предвижда графика? Самото засаждане, знаете, то е в месеците, в които това е подходящо да се извърши. Март, край на март, целият април и може би до средата на май, зависимост от температурните условия. Да. Какви грижи полага кметство Одесос, господин Нерев, за поддържането като цяло на зелените площи? Така един обобщаващ въпрос, може би. Ами и за поддържането на зелените площи, фирмите, които са спечелили обществена поръчка и се грижат за зелената растителност в рамките на определените бюджети, от специалистите на район Одесос се изготвят графици всяка седмица, какво трябва да се изпълни по тези дейности, които казахме. Отсичане на болни дървета се извършват само по заповеди на кмета на община Варна. Те се извършват целогодишно. В един период от годината, пролетните месеци и есенните, се извършват санитарни и формиращи резидби на дървета. За информация мога да кажа, че през 2018 година сме извършили 1426 резидби на дървета. Тази година са 297 до тук. От началото на април месец започва косеенето, което се извършва до септември, до октомври, в зависимост от атмосферните условия. Тази година вече сме започнали. Започнали сме косеенето. Изкосени са вече площад Независимост, булевард Сливница, пешеходната зона, булевард Мария Луиза, археологически музей, Мария Луиза, 8-ми Приморски полк, Антим I, булевард Цар Освободител. Това са, които се извършват в летните месеци, от пролетта до есента. Доста се напреднали изкосени, между другото. Тази година започнахме много на време и се надявам, че няма да бъдем длъжници на нашите съкръсти. Да, това съвпада всъщност с започването на пръсканията срещу кърлежи в момента. Точно така, задължително условие е първо да бъдат изкосени площите и после да се дератизират. Да. Сега за санитарната резиба на дървета казахте, всъщност тя си продължава. Санитарната резиба продължава до май месец включително. До май месец. Какъв е графикът като цяло? И може би тук да кажем, получавате ли много сигнали, действате ли по сигнали на граждани? Трябва да кажа, че получаваме много сигнали. За съжаление сме длъжници на нашите съграждани, понеже много голям период от време назад в години дърветата, зелената система е била изоставена, а тук в Одесос са всичките стари дървета на града.
по сигналите получаваме и ни ги групираме по реда на тяхното постъпване, като естествено се стараем и да се правят резидби на цели улици, не на отделни дървета. Сега в момента използваме, знаете, ремонтите, които се правят на Баба Тонка, на Цар Симеон, на Михаил Колони, на Бенковски. Използваме тези улици, които са много натоварени, да влезем вътре и да направим резидби на целите улици. Да, докато вървят и ремонтните дейности всъщност. Да, докато вървят. Да, тук е важно да кажем обаче как могат и хората да сигнализират. Значи, хората могат да сигнализират по телефон, по имейл, с писмен документ в район Одесо. Аз мисля, че ще знаят и пристигат жалби, да, които ни се стремим да ги изпълняваме по реда на постъпването им и на възможностите бюджетните. Да. След това има и процедура обаче, като се стигне до самата. Естествено, при всеки един сигнал специалистите отиват, правят експертиза, преценяват дали съответното дърво е за такава резидба и след това се изпълнява. Да. Тук е момента да спомена, че за съжаление в тази си дейност срещани и големи затруднения има една друга група недоволни граждани, които много остро и бурно реагират на всяка една резидба на дърво. Подчертавам, на резидба, не на отсичане. И се получава така, че живущите, където искат да им бъдат направени резидби, по причини, че короните ги затъмняват, че удрят покривите на сградите, мазилките, а хора, които не живеят там, нали, пречат ни да си вършим нашата работа. Тоест има и недоволни от цялата... Има и недоволни, да, и ни търсим баланса. Да. Като казахме сигнали, сега ще използваме, че вие сте тук в нашото студио, така да отправим някои от сигналите, които получихме от наши зрители. Първия касае по-скоро сметопочистването. Става въпрос за една детска градина на Патриарх Евтими. Сега не мога да съм сигурен за името на детската градина, но там хората се оплакват... Филиална детска градина Слънчо. Трябва. Да, Слънчо, може би. Да. Хората се оплакват, че има разположени няколко контейнера за буку, които са точно на самата ограда на детската градина. Носят се неприятни миризми, така родители се опасяват и от зарази, защото все пак са бокуци. Има ли начин, по който тези контейнери там могат да бъдат преместени? Този случай на мен не ми е известен. Тук ще използвам повода да кажа, че контейнерите са разставени в района по схема, одобрена от община Варна, която е многогодишна. Практиката показва, че всяко едно разместване на контейнери води до нови неудобства, защото това е централната част на района и трудно да се намери място да се разположат контейнерите. Аз се ангажирам да проверя дали могат да бъдат преместени оттам и освен това ще бъде обърнато внимание на фирмата да не се получава препълване на контейнерите. Да. И точно като цяло, как стои въпроса с сметопочистването в района? Тъй като знаем, има някои райони, където си е проблемно. Имат ли много сигнали? Налагат ли се глоби на сметопочистващите фирми? Ще започна отзад напред. Глоби се налагат, да. Само, че целта не е да налагаме глоби. Целта е, нали, да осигурим една чистота на района. Аз мисля, че откакто се смениха фирмите в последните две години, нещата доста се оптимизираха. Стремим се сега с трудности, защото малки улички, спрени коли, синята зона много помогна пак да се вдигне качеството на сметопочистването. В Одесо има около 800 контейнера, които са на дворазво вдигане са през целогодишно, а половината от тях в най-натоварената централна градска част се вдигат три пъти дневно. Да. Предица сигнали от наши зрители са постъпвали за лошото състояние на улица Страхил Войвода. Това е частта и между булевардите Борислав и Сливница, един от най-натварените райони в града, безспорно, до районния съд, Кръглата банка и Трета гимназия. Така хората там, господин Нерев, се оплакват, че цялата отсечка е дупка до дупка буквално и може да кажем, предвижда ли се ремонт на улицата и поне закърпване на дупките. Как стои там въпроса с... Да, запознат съм с тази улица. При нас има много сигнали. Чакаме да започне рехабилитацията в район Одесос. Включена е в графика тази улица. Освен това, там района попада и около синята зона, където пак се рехабилитират при втория етап. Да. Но в най-кратки срокове ще бъдат и скърпени дупките по всъщност, тази улица. Колкото знаем, тя самата рехабилитация вече на по-малките улици ще започне след края на големите ремонтни дейности, така инфраструктурни в града или... Не, една част от рехабилитацията ще извършим сега и преди летния сезон, преди да дойдат туристите, нали, нашия град да нарасне двукратно. Тоест има добра новина сега за живущите там. Добре, друг сигнал, който получихме от наш зрител е, който живее сега
повече частен сигнал, но човека живее в имот на Ангел Кънчев 15, в чийто двор обаче падат тухли и големи парчета мазилка от имот съседен, който чието лице е на Владислав 65. Подава бил сигнал за този проблем до районното кметство. Знаете ли за проблема и има ли начин въпросният собственик на имота, от който падат въпросните тухли и мазилка, да бъде заставен, не знам, по някакъв начин, да все пак да му се подскаже, че е добре да оправи фасадата? Конкретно не съм запознат с този сигнал. Ще проверя лично, след като гражданин го е подал до нас. Има начин, естествено, да бъде заставен. Имам и комисия по член 195 от ЗУТ, която се грижи, което основната и задача е, нали, да за сгради, които са опасни за живота и здравето на хората, да издава предписание, срок да налага глоби и съответно да са, да, такива случаи да бъдат избягвани. Да, т.е. така че лично се ангажирам, има начин да го проверя. Така, получихме сигнали от улица Михаил Колони. Там, знаем, се извършват също ремонтни дейности. Предстои Шишковата градинка преди да стане наистина прекрасно място. Оплакването обаче на живущите там са, че уличното осветление не работи от известно време. Не знаем от колко време обаче. И че така в тъмната част на денонощието става опасно за преминаващите хора. Преди факта, че и разкопано все пак се извършват ремонтни дейности. Значи това се получава на много места, където се извършват цялостни ремонти на улици. На Михаил Колони, освен водопровод и канализация, тротуари, бордюри ще бъде подменено, ще бъде изградено изцяло ново улично осветление. Предполагам, че и за това става дума. Не знам какви са възможностите да бъде впуснато някакво дежурно осветление в рамките на ремонта. Ще проверя. Като ставаме на тема разкопки, така скоро бяха направени някои открития там, около ЖП гарата. Говорим за въпросната порта, която беше открита. Може би тези новооткрити неща, те ще се интегрират ли по някакъв начин? Не мога да кажа. Район Одесос не участва в тези проекти. Те са на територията на района и ни се стараем да помагаме доколкото можем. А пък въпросът за тези археологически разкопки и така нататък изисква мнението на компетентен специалист, като аз не съм. Но все пак тук е важно да призовем и зрителите да призовават да изпращат своите жалби и сигнали до районното кметство, защото много пъти се е случвало да ни сигнализират тук, всъщност да няма сигнали и до районното кметство. И може би сега, драги зрители, господин Нерев ще ви каже точно как може да направите това, на какви телефони, на сайта или на кметството. Съответно да призовете хората да дават сигнали, когато има. Аз колко пъти съм идвал при вас, съм казал, че съм много благодарен за сигналите на гражданите, защото районът е голям, районната администрация не е толкова много числена. И по този начин с техните сигнали ти помагат и улесняват нашата работа. Начините, по които да се подаде един сигнал, може и на телефон 612-888 на дежурния, може и писмено в деловодството, може и по имейла на района да се изпрати. Всички тези сигнали се обработват и се взима отношение по тях. При малко казахте синята зона, да поговорим се пак още за ползите от нея. Доста неща така в положителна насока се промениха чрез синята зона. Моите лични впечатления и то като живуш в района на синята зона, че нещата изключително много се подобриха. Има вече някакъв ред. Даже би трябвало да почне да се мисли за събота и неделя, където става проблем. Да, има ли такива идеи всъщност вече, защото... Има много предложения от граждани, от граждани за това нещо, но за да се вземе такова решение, нали, трябва да се убеди общинската администрация от необходимостта му да се вземе решение на общински съвет. Това е технологичният начин и път да стане. Все още няма достатъчно практика, едва от няколко месеца е синята зона, като мине още малко време, се прецени това нещо. Да. Но исканията на живущите синята зона са да има синя зона и събота и неделя. И събота и неделя, но наистина, да, както казвате, ползите са доста. Така, може би да кажем и в края на разговора, какво друго така нещо важно, което предстои да се случи на територията на вашия район следващите дни и месеци? Значи, тези важните неща се случват сега в момента с тези цялостни ремонти на улици. По-скоро важното е, че трябва да свършат до края на месец май. Централната част на града да е свободна от ремонти за движение, за разходки на туристи, на гости, на чужденци. Да, сега обаче ми подсказват колегите, още един сигнал по телефона получаваме, тъй като така интереса на хората е доста голям. Става въпрос за улица Драган Цанков, която е минала вече рехабилитация, била е отремонтирана, но отново са се образували дупки там. Това сигнализира наш зрител.
Знаете ли за такъв проблем? Аз не знам, не е стигало до администрацията. Да. Пак да кажем, нека първо сигналите да са в районната администрация и после да са по медиите. Да. Ще проверим това нещо. Улицата е гаранционна. След като са отворили дупки, те ще бъдат рехабилитирани за сметка на фирмата. Значи аз много добре помня ние улица, че ни бързахме да я направим до края на годината, за да може да влезем в бюджетите на миналата година. Имаше малко лоши атмосферни условия. Ние натиснахме фирмата да може да довърши, така че е възможно нещо да се е случило, но ще бъде възстановено. Да, ще бъде благодаря възстановено. Благодаря за този сигнал. Господин Нелев, аз също ви благодаря за това гостуване. Благодаря, че приехте поканата, защото така важни неща коментирахме, неща, които и хората се вълнуват. И благодаря за това, че се отзовахте. Надявам се да сме били полезни. И аз се надявам. И аз ви благодаря.